Здравейте, вие сте с радиопредаването днес с водещи Петя и Михаела. Днес ще говорим за енергията като начин на живот. За периода 2010-2012 година Основно училище Иван Вазов работи по проект Енергията като начин на живот. Целта на проекта е да изградим ново отношение към използваната енергия, като се приучим към намаляването на потреблението. В момента провеждаме кампания за спестяване на електричество и вода в училище и в дома. В началото на месец април ще направим анализ на постигнатите резултати. Как да пестим енергия в жилището? Първо, поставете топлинна изолация върху външната страна на ограждащите стени на вашата къща или апартамент. Второ, уплътнете фугите на прозорците. Трето, повишете топлоизолацията на пода. Четвърто, при ново строителство ориентирайте сградата така, че да има максимално слънчево греене в постоянно обитаваните помещения. Общият ефект от всички тези мерки е по-топъл дом с 4 до 7 градуса. Как да пестим енергия при отопление? Поставете отоплителните уреди, радиатори, печки точно под прозорците, за да затоплят навлизащия в помещението въздух. Спестена енергия до 5%. Използвайте монтиран терморегулатор за автоматично регулиране на уредите за поддържане на определена температура. Спестената енергия е до 15%. Подменете, може и постепенно, всички стари и слабо ефективни отоплителни уреди или системи с нови и по-икономични. Спестената енергия е от 5 до 15%. От общото количество на използваната вода човек изразходва за пиене и готвене 3% вода, Къпане 37% вода, ежедневна лична хигиена 7% вода, пране 17% вода, миене на съдове 5% вода, тоалетно казанче 21% вода, почистване на жилището 5% вода, други 5% вода. Жизнено важна е за човека само 3% от използваната вода. Правила. Не оставяйте водата да тече, докато си миете зъбите, лицето и ръцете. Помислете какво бихте предпочели, за да се изкъпете. Вана 100 или 200 литра или душ около 80 литра. При миене на плодове и зеленчуци поставяйте запушалката на мивката. Не изстудявайте каквото и да е било с питейна вода. Ако искате да си изстудите водата, не я оставяйте дълго да се оттече, а я оставете в бутилка и в хладилника. Преди миене добре почистете по-мръсните съдове. Не накисвайте мръсните съдове по течаща вода, а използвайте запушалката на мивката. Това би ви спестило 50% от необходимата вода. Използвайте пълния капацитет на пералната машина. Накиснете предварително силно замърсените дрехи в отделен леген с вода и перилен препарат. Използвайте кофа с вода и сапун за измиване на колата, а маркуча оставете за накрая. Мийте балкони и тераси, когато вали дъжд. Помийте есенните листа, вместо да използвате маркуч с вода. На Земята се използва много енергия. Тези източници на енергия, които ние използваме, нефт, въглища, газ, много силно замърсяват околната среда. Необходимо е да се промени това положение и най-добрият начин е да се направи, като се намали енергопотреблението. Използвайки по-малко енергия, ние намаляваме замърсяването на околната среда. По-точно, ние трябва да използваме по-малко невъзобновяеми източници на енергия и повече възобновяеми източници. Енергоспестяването е най-важният способ за спасяването на околната среда. Може да се започне направо от сега.